Здравейте, това е втора част. Оцеляването. Опа, чакайте. Секунда. Упс. Грешко. Да. Така, добре. И така, доволни ли сте? Добре, значи сте доволни. Чао. I'm good. I'm good. Чакай да взема двечки. Ще си направя ножичка. Дай дрежа всичките овце. Аз съм лош. Не want city. Ако харесате клиповете, харесайте клипа. Камера, добре. Яхс. Убихте овце. Миличка. Лоша. Баячка вълна ми дават. Ай, май става наш. Имам 10 вълничка. Овце. Не може да ми фокусира телефон. Фокусира. Окей. Аз ще лягам. Лека. Чакай, къде ми е върната? Ето. Лека нощ, сладки сънища. Лека нощ, сладки сънища. I'm pretty happy. Children, go to sleep. I'm Jeff the Killer. Ето ми ги тези. Save screen heart. No one city has just internet. Може да прочетете сами. Да, прочетахте го. Отворил съм си инвентаря и съм взел. Да. Time to strike. Counter-strike. Аз имам работна масичка. Трябва пак да направя. Имам 2 работни маси. И тръгвам на пътешествие. Чакай се, какво да махна фурната? Дървена кирка. Хай. I'm back. Yes. Сърце, мога да си направя тук къщичката. Не е много зле местото. Спокойно, няма да привъртвам. Къде са ми дървата? Ето ги. И стартирам. Как се правише къща? 2 купчета ли беше? Шегувам се. Това е Single Player Survival. Е много зле според мен. Що ме втора част? Аз съм пич. Моля, коментари. Please comments. Please comments. Моля, коментари. Овца. 59 дърво. Искам да имам 60. Ябълка. Не ми режи повече. Имам решачка. Резачка. Как да я направя?
Не знам. Много не ми се говори, така че ще мъкна. О мой год! Има бяла глава, сива такова козина. Oh my god. Най-новата ми песен. Ако сте чули Smoke the Water, коментари! Чувате ли? Ако чувате, това е мой вид къща. Извинете, много духах. Чувате ли? Това е мой вид къща. Сега може да сте го разбрали. Не чуте, нали? Така може да е станало. За щастие. Това ми се появява вече на втори клип. Ето няма други. На втори път. Ето, че меню. Готово. Sorry. I'm slow. Да покопая малко. Но първо ще се сложа работа. Опа. Махнах водичката. Нямам достатъчно дърва, за да си направя лопата. Ето дървената. Едно да ви хареса къщата. Имам един абонамент. Изачко. Той прави много готини клипове. Изачко 37. Съжалявам, друг ден ще правя останалите трета част, четвърта и пета и шеста, седма, осма, девета и десета, 11 и 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 20. Защото сега нещо нямам на телефона памет. Sorry. Тук ще се обратите на задния двор. Тук ще има работа. Не. След тези няколко епизода ще имам нови клипове. Survival on HD. Те ще са много по-готини. Градинка си права, като махам пръста и като посаждам сладките и треви. Вече малко тъпичко. How old are you? На колко години си? Аз съм на 10. I'm 10 years. Охо, 4 таковка. Не знам как се казва. Ябълка.
Гладен съм. I'm fine. How are you? I'm wonderful. Experimentator. Oh, yeah, press. Dead bullshit. Знаете ли Age Pass? Много готина игра е тя. Много готина игра е тя. Мой год, обратно. Хое. Лопатката ми ще се счупи. Отивам на погребението на лопатата ми. Да, знаех си. Добре, този път ще го довърша друг път.